Здравейте, браточки, аз съм Вената и добре дошли в едно ревю на този лаптоп, който е Razer Blade 15. Това е лаптоп, който ползвам по-скоро имаме от година и ползвам може би около 6 месеца и реших, че ще бъде доста интересно да, да ви кажа моето мнение за този лаптоп и ако вие разбира се искате да си вземете този някой друг, може да го направите от Ardes или от Ozon, като използвате промока от вената за Ardes, а за Ozon вената 1 или вената 2, според виска какво точно ще си купите от там. Ако ви харесват такива видеа, ревюта, информативни видеа, подкастове и така нататък, абонирайте се за този канал и сега нека започваме. Нека обаче преди да ви кажа моето мнение, да разгледаме всъщност какви характеристики има този лаптоп, какво се държа в него. Започваме разбира се от процесора, който е на Intel Core i7-8750H. И имаме дисплей, който е 15,6 инча Full HD 144 Hz. Видеокартата на NVIDIA GeForce GTX 1070 Max Q и имаме 512 GB SSD, 16 GB RAM памет на 2667 MHz и този лаптоп е с теглото от 2,10 кг. А сега всъщност нека да погледнем и какво имаме отстрани предоставено като портове. Започваме с Thunderbolt 3, USB 3.1, HDMI 2.0, мини дисплей порта 1.4, лок, разбира се ако искате си се го заключвате, PowerPort, който е зарежда на батерията, USB 3.1, отново USB 3.1 и жак за микрофон и слушалки, което разбира се на повечето лаптопи знаете са общи, така че или ще трябва да ползвате някакви адаптери или просто слушалки, които да са с един жак или просто пък USB слушалки. Вие се решавате как ще се разберете с това нещо. Батерията казват между другото в Razer, нали всъщност, в официалната информация от Razer, която е, че батерията издържа 6 часа. Много зависи какво правите тези 6 часа, да. Не бих казал, че нормални условия 6 часа е б... живота, който може да издържи батерията ви. Така, сега, нека да започна с хубавите страни и нещо, което нали, аз намирам за готино в този лаптоп. Първо, компактен. Днес не е доста компактен. Имаме още един лаптоп, който предполагам Ник, че ще направи ревю на него. Доста по-голям звяре. спойлер, но съответно да, доста по-голям звяр. Зарядното му е доста по-голямо. Ето това буквално зарядното на този лаптоп. Сравнително леки е. Можете да играете игри на него също така. И можете да го използвате и за доста работа, ако е нужно някъде. Мен лично супер много ме е когато трябва да пътувам и мога да да правя буквално каквото си искам на него, що е то свързано с работа, а не с гейминг. Дисплея също така бе казал, че е доста готин, цветовете са доста добри. 144 Hz все пак това нещо, както казахме по-рано, е много яко да имате, когато играете игри, но пък не е нужно, ако работите, но все пак Razer е гейминг периферия. Клавиатурата също бих казал, че е доста удобна, поне на мен това ми ме е доста голям проблем, когато започна да пиша и се чувствам доста зле, когато пиша на нова клавиатура. Отново не са правили някакви скандални промени. Като всъщност тук предполагам сте гледали някакви други ревюта, мога също да кажа минус за клавиатурата, да го казваме плюсовете, е, че нямат бутон, който да се стандартен, да се цъкнете и да се спрете тачпада. Това нещо доста би го уважавал, когато пиша нещо по-дълго. По принцип, даже използвам този лаптоп, за да пиша книгата, с която пиша в момента. И всеки път мразя, когато натискам тачпада. Но пък също така ми трябва, когато трябва да го движа. И съответно, трябва да влезете в настройките, но трябва да имате пусната мишка, за да се спрете тачпада и Малко е тъпо така, да. Но говоряки за пада, също така, пада е доста голям, нали, както каза, когато сложа, когато, сложа ръцете и много често натискам тук с самите си дуани. Това е нещо, което за мен е доста голям плюс, защото големият тъчпад ви дава доста по-големи възможности да правите каквото си искате да... Ако се пробвате, защото аз лично даже съм се пробвал да работя на Photoshop, edit 8 видеа и ви дава просто по-голяма възможност да се движите на екрана си. И то с по-голяма прецизност, разбира се. Звука отново е нещо доста хубаво, защото не са сложили говорителите да са отдолу, както не знам защо някои фирми така решават да сложат говорителите отдолу, а го слагат отгоре и всъщност чувате доста по-добре. Пъде на мен доста повече ми харесва, имаме два от ляво и отдясно. Както казах за едитването преди малко, може да се едитва на него, не е най-доброто нещо, но пък вършим работа. И игрите, каква е по-рано, ако не се справя с игри, пък вече какъв, какъв гейминг лаптоп ще бъде. Но идваме и към лошите страни. Първо, според мен, има лаптопи на по-хубави цени, с същите характеристики, или с това как ще се представи, Или даже има които ще се представят по-добре от този. Буквално пред малко, когато правих тестовете на лаптопа, разбира се, понеже има и от време на такива въпроси, дали е съм го пускал към това да се зарежда, т.е. дали на батерия или не. Да, няма да пусна на батерия да правя бенчмаркове. Винаги на лаптопа използвам зарядното, за да има нали, full power и загря. смисъл загрява този лаптоп днес не много загрява. Скандално много загрява. Не, не знам дали мога да кажа. Со so, 100 градуса за лаптоп а, става доста шумен. Не можете фактически, ако пуснете някакви високи настройки на игра, да играете на тази клавиатура, защото буквално гори. В смисъл наистина толкова много пари, че е скандално. Доста е шумно, хората около вас ще разберат, че играете игри. Както казах, батерията не бих казал, че е впечатляваща. Значи в момента тък му спрях лаптопа от това се зарежда и ми изкарва, че ще издържи 6 часа, но аз нищо не съм правил и той просто съществува. ако пусна нещо да работя, примерно да използвам интернет и така нататък, без да натоварам с някакви игри, съм забелял, че издържа около 2-3 часа, може би. И последно, като един минус бие ток. Да, случва ми се да, да, ме удра леко ток. И това също сте обаче, когато се зареждат, може би проблема е в зарядното, не съм напълно сигурен, но даже имах един случай, където когато се пуснах слушалките и ме удари някакъв лек ток в ушите и беше мега неприятно, защото бяха такива, които влизат да в ушите слушалките. И статично електричество, не знам точно какво се случи, Шибна ме ток не беше приятно. А сега нека да видим как се представи в няколко игри, които тествах буквално преди малко. Първата игра, която тествах всъщност е CSGO. Тествах на най-високите настройки и на най-низките настройки. На най-низките настройки. На най настройки се представя с добре. Фактически можете да играете без да имате никакви проблеми. С изключение на преди малко, ще разберете. Средните FPS е 155, минималният 63 и максималния 239. Това са на ниски настройки. И имате 144 Hz, така че можете да играете спокойно и да се наслаждавате. Когато пуснах на високи настройки, нямаше кой знае колко губене на FPS, като средния беше 131, минималният 56 и максималният 217. Dota 2. На най-низките настройки, среден FPS 154, минимален 139 и максимален 168. А на високи настройки, среден FPS 111, минимално 77 и максимум 147. И разбира се, някак да не вкараме и fortnite като там максимум беше 239, минимум 39 кадри и средните бяха 130. Това беше на минимум настройки, където всъщност да можете просто да играете. И реших просто да го измъчам повече, защото не е хубаво. И това е. Надявам се да ви е било готино интересно това нещо. Ако е така, знаете, оставете на харесване, абонирайте се и ще се видим отново в следващото видео тук. Чао, чао!